Това видео е много важно. Гледайте го, споделяйте го, коментирайте го. Ще разберете как можем да спасим българския лев. Вижте това! Но една мравка ми се опълчи. Да, но да махнем с ръка. Беше само една. Нищо и никаква мравка. Прави сте. Нищо и никаква мравка. Да, шефе. Те са миниатюрни. Миниатюрни ли? Да си представим, че това зрънце е миниатюрна мравчица. Заболя ли? Не. Ами, това. Майтапиш ли се? Ами, това. Ако допуснем да ни се опълчи една, може всички да ни се опълчат. Тези миниатюрни мравчици са 100 пъти повече от нас. Ако се сетят за това, край с нашия блажен живот! Ние сме милиони. Те са няколко стотин. Обичайте България. Обичайте българите. Спасете бъдещето на България, бъдещето на децата и на внуците си. Бъдете единни. Всички, които сме против НАТО, против Русия, за Сърбия, за Украйна, за Исландия, за Поталандия. Няма никакво значение. Важно да бъдем единни за българския лев. Да живее България! Да живее българския лев, приятели!